Здравейте, Дримари! Днес ще прекарате деня заедно с мен, тъй като ми предстоят някои интересни неща, които мисля, че и на вас ще ви бъдат интересни. Но преди да започнем с деня, ще отворим адвент календарите, които отварям всяка сутрин в Instagram Stories, така че ако искате да видите какво има и следващите дни, може да ме последвате там. Днес е ден 13 и сега ще видим какво се крие в календарите. Календара на Ив Роше и ден 13 е ето тук. Упс. Така. И ето това е продукта, който ми се падна днес. Това мисля, че е душ гел. Да, аз много харесвам техните душ гелове, така че този ще ми бъде много полезен. А преминаваме към ден 13 от календаря на Двалея. Той е ето тук. Така, това е шампуан от серията Magic Winter, която мисля, че е специално за тази коледна кутия. А ние отиваме към първата ни спирка, която е много вълнуваща за мен и след малко ще разберете защо. Кажи здравей, Петя! Здрасти! И с тези вас, които не са се досетили, днес ще си правя нова татуировка. А Петя ли снима? Снимай Петя, да. Автора. Ние сме готови с татуировката и аз отивам да хапна, бави се отправя на работа, защото трябва все пак и да се работи. А пак аз съм отпуска. И след това имам още някои интересни неща, които искам да ви покажа. Тук исках да ви кажа, че планирам да снимам видео за татуировките ми. И ако имате някакви конкретни въпроси, на които искате да отговоря, може да ми оставите долу в коментарите и ще се опитам да ви отговоря съвсем скоро. Сега съм се запътила към Слънце и Луна, тъй като това е любимото ми място за хапване. Винаги има нещо вкусно там. Затова, въпреки че съм сама, отивам да хапна там, защото цял ден не съм яла нищо. Закусих само един банан и след татуировката имам нужда от нещо за хапване, защото съм на ръба вече. Тъй като хапнах, се отправих до вкъщи да се проблека и сега съм на път за следващата си спирка. Отивам към Ол Софи, където ще се срещна с консултантите на клиник и ще получа индивидуална консултация и ще тествам нови фондитен, с който нямам търпение. Не съм пробвала фондитен на клиник и се вълнувам вие дали ще ми хареса и как ще изглежда. Така че идвате с мен и там. Така, аз съм готова с клиник. За първи път от 100 години слагам озаряващ фондитен и нямам търпение да видя как ще се представи през деня и дали ще ми хареса. А това е новия фондитен на клиник Even Better Glow, който е по-озаряваща версия на нормалния им Even Better. И така, както казах, искам да видя как ще се представи върху моята кожа днес, тъй като отдаване съм ползвала такъв фондитени. Искам да благодаря на момичета от клиник, които бяха страшно мили, особено на Николина. Много, много ви благодаря. Много сте сладки и се надявам много пак да се видим.
Ох, на мама зайчето. Ох, на мама зайчето. Къде е то? Ела, ела. Кого правило моето котенце самичко се къщи? М? Кого е правило? Правило ли е Бели? Не е правило Бели, нали? Ти си послушно бебе. Така, когато съм си вкъщи, много обичам да седя със ето това клинче и със ето тези дебели чорапки, които са коледни. В тон с коледното ми настроение. Сега е време да измия татуировката си, тъй като мина доста време. След това ще седя да обработя някое видео и може би първо ще си направя чай, да. Мисля, че първо ще си направя чай. Взела съм си двата нови чая на Lidl, които са огромни. Вътре има 40 пакетчета, но ще си направя от ето този черния с какаото, защото ми е по-вкусна и е с кофеин и малко ще ме повдигне, тъй като имам нужда, малко съм уморена. Така, гледахте ли новото ми видео с идеи за подаръци? Там съм ми подготвила един подарък и за вас, малък е, но от сърце, така че един от вас ще го зарадвам за Коледа. Може да се включите отдолу под видеото, всичко съм обяснила в самото видео. Оказа се, че не ми се обработва в момента, уморена съм и реших, че като нямам вдъхновение, по-добре да не го правя и да го направя утре след работа. Затова реших да си пусна нещо да гледам. Не знам дали бях споделила, но тези, които ме следят в Instagram, знаят от сторитата ми, че гледах Секси и града, т.е. изгледах всичките сезони, които имаше и първия филм и съм много щастлива, че най-после седнах и ги изгледах всичките наведнъж, защото това е един от любимите ми сериали и много исках отново да видя всички серии, да проследя цялата нишка на събитията, тъй като съм гледала някои сезони напълно заедно, други откъслично и някои серии се оказа, че дори не съм гледала и ми беше много интересно да ги изгледам и не знам дали ви е правил впечатление на вас, когато гледате някой сериал преди, когато сте били по-малки и сега, когато сте по-големи. На мен ми направи голямо впечатление, че винаги много съм харесвала Кари като образ и винаги съм си се представяла като нея. Но пък сега, когато гледах сериала отново, открих, че доста от решенията, които тя взима, са много глупави и някакси не можах да се припозная в нея. По-скоро се припознах в Миранда и може би като характер мисля, че повече прилича на нея. И така, мисля, че хората се променят с времето или поне гледните ни точки се променят с времето. Може ви да си направите този експеримент, като изгледате сериала и видите дали същата героиня ще ви бъде любимка и сега. Поне при мен имаше промяна, предполагам, че и при вас ще има. Аз реших все пак да се отдам на гледане на Gossip Girl, заемам се, а за вас имам задача, можете ли да познаете коя е любимата ми героиня от сериала? Поне когато съм гледала последно. Тя е една, много емблематична и ще ви кажа в края на видеото коя е тя. А до тогава вие може да ми оставите коментари отдолу, за да видим дали сте познали.